че на 1 януари или на 5 януари нямахме, до този момент нямахме нито едно предложение за наш футболист за 1 евро. За 1 евро, въпреки че имахме на, така, на футболния пазар изкарани около 4-5 човека, които ги пускахме с свободни трансфери, и то някои от водещите играчи преди това, от титулярите преди това. Към дата, да кажем, до затварянето на трансферния прозорец, там юли-август месец, имаше предложение в клуба за над 1 000 000 евро, за 2 милиона лева и отгоре за наш футболист. Така че това също е показател, и то реална оферта, не на приказки, а именно писмена в клуба. Това също е показателно за израстването на тези играчи.